Здравейте! Днес е първият ми урок и днес ще ви обясня как работи пазара. Това е най-простият начин, по който мога да го обясня и най-лесният, който аз мисля, че може да бъде обяснено как се движи пазара. Представете си, че червеното кръгче и зеленото кръгче са две колела и зеленото кръгче задвижва цялата работа. Това е двигателя на пазара. Двигатели на пазара са банките, финансовите гиганти, алгоритъма и изкуствения интелект, който управлява всичко. Отляво виждате червеното кръгче. Това са хората, които мислят, че те имат някаква сила над пазара и си мислят, че пазара е казино и че пазара няма логика и мисъл. Така, тия хора стават горивото на двигателя. Двигателя трябва да бъдем ние, трябва да се стремим ние да сме двигатели, ние да сме от страната на зеленото кръгче. Това е ефективният ред на работа на пазара. Защо? Защо реда е такъв? Значи пазара работи така, че банките да могат всеки ден да придвижват милиарди в определени часове, по определен ред, който е написан от някой, някъде, някога. Така се движи банковата система. Ако този ред се развали, ако този алгоритъм бъде нарушен, просто ще има блокиране на всичко. А, това е как работи пазара. Това са трите главни движения на пазара, от които имаме нужда. Акумулация, манипулация и дистрибуция. Така. Акумулацията винаги изглежда по един и същи начин. Тя изглежда така. Това е движение в пазара, което е късо и постоянно сменя посоката си. Но няма тренд. Не е нито нагоре изразено, нито надолу. То е просто в един канал. Цената върви като в един канал. Така. Манипулацията може да бъде нагоре, може да бъде надолу. Тя винаги е след акумулацията. Дистрибуцията е след манипулацията. Дистрибуцията е обратно на движението на манипулацията. Ако манипулацията е била нагоре, дистрибуцията ще бъде надолу. Ако манипулацията е била надолу, дистрибуцията ще бъде нагоре. Така, това е частта, която ние трябва да трейдваме. Това е най-лесната част. Тук ние трябва да правим нашите пари. Защо? Защото след като идентифицираме акумулацията в пазара, манипулацията може да просто няма как да е предвидена на 100%. Да, когато си на високо ниво и наистина си много напреднал и добър, имаш си на представа на къде ще манипулира пазара първо, преди да дойде реалното движение. Но най-лесно се търгува дистрибуцията, защото ние вече сме видели манипулацията в коя посока. Знаем, че е ударила определено ниво в пазара, за които ще ви обясня другите уроци. Дошъл е определеният час, в който ние очакваме смяната в посоката и края на манипулацията и шансът ни и вероятността да сме прави да печелим е най-голяма третата част или в дистрибуцията. Благодаря ви, очаквайте още следващата седмица. Чао!